Аз си отсвивах идея за естеството на инфекцията. Когато заразените атакуват, какво виждат? Наблюдаваш ли ни очи? Очите ли? Добре. Пътуваме през страната. Търсим души и за да ги доставим в Ан. Ще се тръгнете, нали? Да. Но очевидно първо ще те убием. Не съм се страхувал, че животът ми ще свърши от много години. Но днес... Аз съм в малко затруднение. И ти си в малко затруднение също. изпитах страх. А сега скок в неизвестното. Добре, нека усилим това до 11.